Значи, аз пък и малко. Number 6 is to dip. Кое е? И то да. И тук вътре динозавър, он е големия. Да. Той има динозавър, има кит, има скелет на кит. Огромен бял кит. Синкит. Да, ама нали знаеш, че сега откриха динозавър жив? Къде бе? Да, аз И аз 100 пъти съм ти казвал. Сега ми седи на задната седалка. Не бе. Откриха от тия риби, деца тук вътре в този музей. Ихтиозавър. Също ти обясня. Откриха една риба, един екземпляр жив. От тия тук на колко милиона години. И това много красиво. Да, много е красиво. Виж кое е красиво. И като бягме и тъкмо вече към края, като една сирена, като наду и казаха: атентатор, излизайте веднага, и не смолиха. Да. Тогава беше паниката, пък не беше ковид, ами атентати бяха. Някой бил с брада сигурно и те са стигнали. Утре, ако станете по-рано, можете преди да отидете до гарата. Тук не беше ли българско посолство? Нагоре, прав сте, на тая улица, обаче на обратно зад нас. Обратно, добре. Но точно да, наистина на тая. Виж, ориентираш се. Само в обратна посока. Добре. То ти излизат разни такива. Да, из облачното пространство. Отгоре летиш. През твоите спомени. Ама какъв е? Ламборджини. Един такъв да продадат на година. Кой ти стига да се издържи тази? Не може бе. Той нещо найми. Нещо, няма много коли. Нещо найми. Празен са. Ама това Ламборджини, така ли? Май си ги продали. Това е Ламборджини Урус. Ламборджумба. Какви хори коли! Никой! Много си са. GTA. Той ми е познато Кенсингтън. Как съм минал тук, бе? Абе, тук нямаше ли такива сгради? Аз тук някъде съм паркирал. Падингтън. Знаеш ли емблемата на Мишелин? Мишлин ли? Да, на гумите Мишлин. Да, една дебела... Така символизират те гумите си. Това е Мишелин, централната сграда. Не можеш да четеш. Аз мога, ама... Аз очаквах да видя някакво голямо човече на... Някога... те са такива кръгчета. Абе, майче едно време имаше, ти кажем. Дали са ги свалили на място? Аз чаках да видя най-дебелата как е там. Ето е горе, бе, жълтей. А то всъщност от тук почва, от гумите. Значи някога едно време им е било централата. Сега вече имат сигурно. Чекай много се. Каквито? Астон Мартин, така ли? На Джеймс Бонд. Значи само... На Джеймс Бонд. Само Гого е карал тази кола, да? На Джеймс Бонд. Ние с тебе ход се не сме карали. Аз по ниво не съм достигал на играта. Не сте пробвали. Имам четвърта серия на компютъра. Да не се връщаме пак до кръстовище, ще минал тук. Ето го и красавец. Ти го пропуснах. М-птицата, БМВ. BMW. То тук затворен ли? Те затова ли завият от там? Аз мисля, че тук завия. Ние без навигатор караме. Road closed. Забранено, брат, ние ще направим. Харолд. Ясно. Ще да се правя по-хитро. С количката прави завой. За да няма кого се заеда. Това ли е? И омакларам съм. Ако не мерим поръси, Омаклараме много. Да, закараме и там. Сега сме на гърба на Харл. Тук една носна кърпичка сигурно струва 100 паунда.
Може и за 10 да се намери. Ето Нали, е японката, виж и японката. За тая ли става въпрос, бе? Да, бе, рисуват тая градата. японка непрекъснато я дават по тиктока. Ето я, а? Съм тиктокър. Ей, вървиш с четката и рисува точки по сградата. Тиктокър, Само аз като ти пусна някой клип, Аз колко тогава неща ви- съм ти да, пускал до да, сега, я кажи. Ето като тиктока. Колко дигай колкото може. доста въздух видяли, бе? джамбар. Гоги дигай колкото може повече, защото няма въздух тук да се диша. Как бе? Да намаля ли парното още? Абе, Коце, много интересно, що ми вижте тук, бе? Еми... Пушат цигар. Студио за красота, студио за... Това е. Коли, Някой каро. там козметични култури, едно време беше частна къща. И точно там аз съм ходил на гости, той живееше представител, беше в мазето. Нищо не важно е, че е супер. По-добре в мазе в наш квартал, колкото в спалне в гето. Да. И Джорджо Армани от тази страна. Джорджо и Армани. Прада. Откъде спрем? То ти е колега, не го обиди. Може да спре малко по-назади. Защото трябва тук. Те остава, По-назади и ще става клиент. Може да го спре по-назади, бе. Как разбра, че си е колега, бе? Къде пише? Зелено. Като спира и остава някой какъв моде. Сред нощ приятел. Аз Не, мисля, няма че има стикер, няма някакви стикер, па може да не. Е, тук посолство. Това е норвежкото. Не, датското. Тук е на Дания.